За девета поредна година фармацевтичният форум, организиран от Варненския факултет по фармация, събра фармацевти, специализанти и студенти. В събитието се включват и специалисти от всички фармацевтични факултети в страната ни. Въпреки трудностите, благодарение на упоритостта на организаторите в факултета, през годините различни хора участваха в организацията на съответният бизнес форум. Влагаха се доста усилия. Организацията въобще не е лесна, тъй като има и финансова част. Благодарение на фирмите, които са фармацевтичните, които присъстват на тези форуми, благодарение на помощта от университета на община Варна, ние успяваме всяка година да организираме този форум. В програмата са включени научно-практическа конференция, пленарни лекции, постерни сесии и продължаващо обучение за магистър фармацевти, акредитирано ежегодно от Българския фармацевтичен съюз. Обясним интересът на младите фармацевти към събитието, който расте с всяко издание. Студентите пък имат възможност, имат поле за изява в рамките на тази научно-практическа конференция, където им се дава възможност да обобщят своя опит, своя труд, който са вложили и представят съответно резултатите, до които са стигнали. Всички участници в научно-практическата конференция след това имат възможност да публикуват своите резюмета в едно извънредно издание на списанието на факултета Scripta Scientifica Pharmaceutica. На кръгла маса с участието на ръководствата на фармацевтичните факултети от медицинските университети в страната и участници от бизнеса бяха обсъдени най-важните въпроси, свързани с качеството на образованието по специалността. Темата на кръглата маса е тази година свързана с фармацевтичното образование, предизвикателствата и възможностите да вървим напред в него. В тази връзка, когато говорим за образование, освен представителите на академията, самите студенти, не може да не включим и потребителите на кадри. Защото това е един тристранен процес на обучение. Нашите студенти се обучават в различни бази. Обикновено, нали, според изискванията на единните държавни изисквания, те трябва да проведат своя преддипломен стаж в аптеки. Той е в рамките на 6 месеца и това е един много сериозен период от време, в който те трябва да надградят своите теоретични знания и практически умения с реалността в момента, такава каквато е. И да бъдат подготвени, да бъдат абсолютно готови, когато минат своите държавни изпити, положат ги успешно и получат своята диплома, те да започнат незабавно да работят. Основният ни фокус е в това как да направим този преддипломен стаж за нашите студенти максимално ефективен за тях. Нали, как да подобрим комуникацията си между нас като фармацевтичен факултет, както и всички други фармацевтични факултети и съответно колегите от аптеките, от съответно производството, които са тук, нали, да си дадем обратна връзка къде, на кой какво му куца и кой какво иска да постигне в името на това България да има добри фармацевти. За студентите, участници в 9-я фармацевтичен форум, имаше отправено съвсем ново предизвикателство. За първи път се проведе представяне на разработени от студентите продукти, които бяха оценени по иновативност на идеята, презентация и маркетингова стратегия.